Само за младоженците казвам, чашите се изпиват до дъно и се хвърлят назад за здраве, без да се обръщате назад. Смело! Нека на колкото парченца щупихте чашите, толкова челят да затворите, да продължава рода ви във веки веков. Колко парченца има долу бъде? Доста. Колко долу е? Колко даваш? 5-6. 5-6 дечица най-малко. Благодарим ви. Скъпи младоженци, уважаеми кумове, днес вие случихте брак и пред всички ни се врекохте в любов и вярност. Никога не забравяйте днешния ден. Нека той бъде светъл спомен във вашия живот. Когато срещнете трудности във вашия живот, неизменно ще има такива, но с тези родители до вас смятам, че ще бъдат преодоляни много лесно. Да са живи и здрави. Разгърнете вашето сватбено платно, минете по него и вашите трудности ще бъдат преодоляни по-леко. За тази цел ще помоля отново двете мами да нагънат платното заедно с цветчетата, с стъкълцата и да поднесат на младоженците техния първи сватбен дар. Приемете своя първи сватбен дар и го пазете за цял живот. И сега, уважаеми гости, официалната ни церемония по посрещането приключи. Нека отново под звуците на сватбения марш да изпратим нашите прекрасни младоженци, семейство Димитрови, техните още по-прекрасни кумове, още по-прекрасни родители до тежката кумска трапеза. На добър час и светъл път в живота. Аплодисменти!